Здравейте хора, аз съм Вердикс БГ и днес ще ви кажа много важна новина. Ще снимам рядко. Така, защо? Сега ще ви кажа защо ще снимам рядко. Ще снимам рядко, защото почва наближава училище. Трябва да учим, плюс това не знам какво да снимам за българските неща. И зато и по-рядко ще снимам, примерно всяка седмица нов клип или всеки петък нов клип. Не. Всяка събота и неделя може да има нов клип. Обаче може и само неделя или събота, разбирате ли? Събота и неделя очаквайте нови видеоклипове, винаги, обаче събота и неделя, защото почиваме тогава и не сме на училище. Така, първото нещо, както ви казах, защото наближава училището. Второто е, защото не знам на какво да снимам български неща и просто бам! Просто не знам. И да, това беше от мен. Надявам се да ви харесва. На мен не ми харесва. И да, до скоро!